една област, която се споменава в византийски текст, Хунавия. Вие така пръв в нашата историография, аз не се сещам някой преди вас да се е занимавал с този въпрос, много според мен основателно я свързахте с конкретни носители, с конкретна култура археологическа. Става дума за... Преди това съвсем така, накратко беше споменал Милош Сидоров в една своя книга за епископия Хунавия. Мисля, че след мен Голийски. Да, Петър Голийски също, един млад изследовател, доста продуктивен и с интересни идеи. Той е гостувал при нас и така с много хубави впечатления съм и аз. Той така също се е занимал в една от своите книги с въпроса за епископия Хунавия. Аз го разгледах от тази гледна точка, че в изворите името Хунавия се споменава от 9 век. То някак си стои много странно. Нали, точно в този ареал, къде е Драч. Имаме една карта, аз ще помоля колегите, там където е дадено ядрото на появата на албанците, там е фактически в Южните Балкани, близо до Драч. Само може би да чуем един зрител, но ви моля за кратки въпроси. Ето е Котмичевеца или поне така приблизително. За този район става дума най-общо казано. Нека да чуем зрителя. Моля ви за вашия въпрос. Ало? Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Искам да попитам, значи, като има предвид, че монголи и афганистанци са едни от най-така неразвитите народи и те го толкова вече години, така на сравнение с Китай, с една съвсем друга, нали, култура, така на Китай бележат някакви напредък, такъв голем и така нататък. Докато Монголия там, нали, Афганистан и там всички киргизи и така нататък, значи ние сме някакви братовчеди явно с тия хора там от Афганистан, от Монголия. Защото тук като идваме на... в, нали, нашите земи, нали, еди каква си история, просто искаме да си прилипнеме сенката, но аз не знам дали знаете мнението на съседните така народи, така не за българите, като се почне, нали, харвати, сърби, унгарци, и трябва да знаете, че е доста негативно това мнение, и то не е тук така, нали, случайно. Да, разбрах въпроса ви, благодаря. Значи, то това не е мнение на самите народи, нека да бъдем точни, а по-скоро на пропагандата, която е използвана в полицейските борби в 19-ти, да не говорим за 20-ти век, така че специално за афганистанци, за монголи, сега колко ние сме роднини с тях е много относително, но няма лоши народи, нали? Това, че те в момента ви изглеждат изостанали, не значи, че някога Златната орда и въобще огромната монголска империя не е една сериозна цивилизация, тъй че... Безспорно, но аз се питам дали пък преди да се фиксираме само в азиатския вектор. Да не гледаме все по-добре да погледнем земя, да, Балканите. И да не забравяме славяните, тъй като напоследък има едно безкрупулно отричане изобщо на славяните. Сега много е спорен въпрос как се появяват славяните. Това е една дискусия световна. Ние не можем да я решим тук за няколко минути, но да отричаме византийските извори, които и археологията, просто и запознанието. Близостта между таки славяни и българи очевидно е била достатъчно силна, за да може да лесно да, така, да изградете на обща средновековна модерна... Точно в тази посока са и моите мисли, че едва ли между траки, славяни и българи лежат такива пропасти, каквито обикновено в учебникарските версии се представят. Езикови. Да. Безспорно. Напоследък излезе едно доста интересно изследване на Чавдар Бонев от Института по балканистика, праславянските племена. Той излезе том първи, а другите томове, доколкото знам, ги има в интернет. Той е в 4 тома. Теста и в хартиен вариант. Значи не съм ги видял следващите, да. И там, между другото, Бонев показва нещо доста интересно. Той твърди и доказва доста убедително, според мен, че между траки и славяни не лежат такива огромни разлики в културата и в езика, каквито до този момент се мислеше. Има други изследователи, които правят паралел между траките и балтите, които пък са много близки до славяните, всъщност до германците, въобще и до европейска основа. Да. Така че, да, интересни са тези наблюдения. Да се върнем на Хунавия и на Кумани Круя. В този район, където в 9 век, от 9 век насетне е засвидетелствано това име Хунавия, са намерени две много важни, според мен, съкровища. Съкровищата от Враб и Ерсеке, които свидетелстват за присъствието на един високопоставен слой от
население, което условно може да наречем българо-аварско. Например, хипотезата на Вернер е, че тези съкровища могат да бъдат свързани с присъствието на куберовите българи. Да, той буквално с кубери неговите победи на таварите свързваше. Да. Ето един фрагмент от ВРАП. Има и съдове. Ние сме го показвали, правили сме с професор Станилов. Значи, това беше от Велено, а това е от паралела от ВРАП. Но имат паралели пък в района на Плиска. От, да, находки от българските земи. Да. Днешните български земи, защото тогава едните и другите са български. Да, безспорно. Така че в съвременната западна наука, като че ли започва да се налага мнението, че тези съкровища са по-скоро свързани с аварите. Обаче, мен ми е доста интересно съвпадението, в кавички, между разпространението или находките от ВРАП и РЗК и разпространението на културата Комани-Круя. Един доста интересен археологически комплекс. Нека пак да дадем онази карта. Тя мисля, че от сайта на доцент Иван Танев Иванов, не помня откъде съм я взел, но в общи линии отразява така добре. Или може би на доктор Войников, не мога да се спомня в момента откъде е, но за този район става дума, днешна Македония и днешна Албания. Става въпрос за района на Средна и Северна Албания. Там е разпространена културата Комани-Круя, а там е и ВРАП. ВРАП обаче е корченско, така че по-скоро етнокултурно-исторически в България, нали, не в днешна Албания. Сега става дума за днешни и за някога. РЗК, доколкото си спомням, беше малко по-на-юг. Горе към, мисля, че към Драч, да, именно. Да. Значи, за културата Комани-Круя доста се спори и доста политизирано се спори. Особено това са ожесточени са споровете между албански, сръбски и македонски археолози и историци. Всичко албанския спор просто е кой е по-древен. Да, и особено когато се преплита всичко това и с темата Косово, която е доста болезнена и доста актуална. И като че ли там обективността се губи. Значи, освен тези археологически паметници, там поразително е, че там пък са сведенията писмените за куберовите българи. Или поне в част от този ареал. Само, че да чуем един зрител. Моля ви за кратък въпрос. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на вашия гост. Интересува ми един такъв въпрос. Той е вече към края. Искам да кажа историята на хуните към Атила. За боя на каталунските полета. На каталунските полета, да. Интересува ми при тази при тези слаби легиони, които разполага Флавий, Аед и който пак е наш човек от Силистра, от Досторо. Да. Подкрепата и с подкрепата на Вестготите, как е можал да разгроми тази, както обяснява вашия колега, с тежка конница и многохилядна още конница на хуните и да ги искам да кажа. Да, благодаря. Благодаря, разбрах въпроса. Да. Благодаря ви. Ами Аед си първо е последния римлянин, един от хората, които претендират за тази, така, това почетно, как да се кажа, название. Е разполагал с не само с слаби легиони, просто там силите са. Той е, има готи и в двата лагера. Бил като млад и заложник при хуните. Да, така, да, че няколко години. Доста добре е познавал хунското общество и хунската тактика. Но между другото, изхода от това сражение е доста спорен. Реми в общи линии, нали? Не, така че доста трудно е да кажем всъщност каква е окончателният изход от сражението. Факт е, че Атила се оттегля. Вероятно е претърпял доста сериозни загуби, но загуби вероятно е претърпяла и римската войска. Несъмнено. Във всеки случай, като че ли и от двете страни на пехотата е заемала доста сериозен дял, т.е. този елемент готски, да го наречем условно, е присъствал и в двете войски. И в двете страни, така е, да. Т.е. става въпрос по-скоро за един по-европейски тип сражение. Ние нямаме сражение. Време сега да обясним цялата битка. Тя е реконструирана сравнително добре от западните специалисти. Там включително има и грешки на самия Атила. Нали, непознаване на местността. Нали, така че сега основното мнение е, че битката се състояла в полето близо до Шалон-сюр-Марн. Но разбира се, през години